Познато ли е живото за страховането в България и какви са перспективите пред него? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Припознава ли се живото за страховането като начин за спестяване? Атрактивно ли е и с какво? Затова ще си говорим тази вечер с Георгиос Цаконас, генерален менеджер на MetLife България. За превод в ефир ще се погрижи Вентислав Арнаудов. Здравейте! Здравейте! Господин Цаконас, може ли да се каже, че българите са скептични към живото за страховането? It is true that Bulgarians are skeptical about life insurance still. Вярно е, че още българите са скептични за живото за страховането. Although I believe this skepticism comes more from not knowing what life insurance means versus being negative regarding life insurance. Въпреки че за мен е този скептицизъм от това, че не се знае достатъчно живото застраховането, а не защото хората са негативни за него. So our job is to educate people more about life insurance. Така че нашата работа е да образоваме хората по отношение на живото застраховането. For them to understand that they should not be skeptical about. За да могат да разберат, че не бива да са скептични. And to be ready to listen what life insurance can do for people. И да са готови да чуят какво живото застраховането може да направи за тях. Which I think is the most important thing at the end of the day, yes? Което мисля, че е най-важното нещо в крайна сметка. А какво бихте посъветвали човек, който планира да си направи такава застраховка, но все още не е запознат с възможностите? The first thing that everyone must do is to stop being afraid of asking to himself the basic questions. Първото, което човек трябва да направи, е да не престава да задава сам на себе си много основни важни въпроси. What will happen to my family if a serious accident or sickness happens? Какво би се случило с моето семейство, ако се случи някаква болест или пък злополука? What kind of standard of living I want to have when I become a pensioner? Какъв стандарт на живот, който желая, когато се пенсионирам? If I have a company, what kind of alternative attraction, retention tools I have in my possession. Ако пък съм някой, който управлява компания, какви са моите инструменти да привлека и да задържа най-добрите служители? All of this group of questions, which if one cannot find the proper answer, then I think there is a big problem. За всички тези въпроси, ако някой не може да намери конкретен отговор, е в значително затруднение в такъв случай. So the first thing one must do is to ask this question to himself. Така че първото нещо е да се зададем тези въпроси сами. The second thing that he must do is to start being ready to receive some advice from some experts. Второто е да е готов да получи експертен съвет. Всъщност, каква е ролята на живото за застрахователния консултант? More or less, yes. Повече ли по-малко, това е ролята на живото за застрахователния insurance consultant is a very important profession from my point of view. Това е една много важна професия от моя гледна точка. It helps people realize their needs, one thing. Защото помага на хората да разберат нуждите си. It services them over time. В същото време може да ги обслужва във времето, докато те са страховани. And of course they are next to them if and when the time comes that the insurance coverage has to be activated. И агентите са винаги наблизо, когато евентуално живото застраховано покритие трябва да бъде активирано. А колко е развита тази професия в България в сравнение с други страни в Европа? It's not developed at all, for sure. Според мен тя изобщо не е развита в България. And this is a very, how to say, important phenomenon, let me say. И това е наистина един много важен да се отбележи феномен. Here and there complaints about unemployment and all of these things. Чувам навсякъде оплаквания по отношение на това, че хората са безработни. But at the same time, people do not seriously consider exploring at least, yes, understanding more about what kind of career opportunities the profession of a life insurance consultant can offer. Но в същото време хората като цяло не са склонни да чуят за възможности за кариера, които им се дава като животострахателен агент. So yes, it is not. Това може би е свързано с развитието на живото за застрахователния пазар в България. Колко голям всъщност е живото за застрахователния? Според мен е много малък. I think it's even less than 0.5% of GDP. Според мен той е дори по-малко от 0.5% от брутния вътрешен продукт. Whereas you see in other countries
of Eastern Europe, Central Europe, close to 3 or 4%. В други страни, които са от Централна Европа и от Източна Европа, стига до 3-4% от брутния вътрешен продукт. But again, this for me is a very, very positive thing, because from the sense that there is a very, very big opportunity for growth. Но за мен пък, в същото време, това е много голяма възможност за развитие. А на какво се дължи това, че животозастрахователния пазар в България е доста малък? За това, че в България хората имат доста ниски доходи, това ли е най-големият му проблем всъщност? No, this is not the problem. За мен това не е проблема. Not only in Bulgaria, but in many countries very people have low incomes. Many people have low incomes. Не само България, в много страни хората няма достатъчно високи доходи. The question is that even from people with not so low incomes, our estimation even is that not even 10% of these people put aside some amount of money for life insurance. Въпросът е, че дори за подобни хора, според това, което ние можем да пресметнем, дори 10% не отделят пари за живото застраховане. So it's not a matter of income. Така че въпросът не е в дохода. It's a matter of not closing our eyes in the actual problems that a family can face in the future. Въпросът е да не се затваряме очите за това какви проблеми може да има едно семейство в бъдеще. And to sit down seriously and see what one can will do about this issue. А да започнем да мислим сериозно за това как да разрешим такива въпроси. All the rest for me are a little bit, you know, excuses. За мен това са, другото е по-скоро извинения. Може би проблемът идва и от това, че много хора в България, така живото застрахованото за тях е доста непозната услуга. Алтернативна ли е тя на пенсионното осигуряване или не? It is an alternative. В някаква степен да, това е алтернатива. One or the other. Но не бива да ги противопоставяме, да казваме едното или другото. In many countries we have two companies. В много страни ние имаме по две компании. Like in Poland or in Romania, for example. Да кажем в Полша или в Румъния. We have one life insurance company and one pension company, annuities company. Имаме една животозастрахователна компания и една пенсионна компания. These are similar, but again different products. So I would not say alternative. Това са сходни, но все пак различни продукти. And there's one big difference which I have to mention. Annuity programs do not offer the protection of the saving scheme over time, like that life insurance offers. И това, което трябва да отбележа като значително важна разлика, е, че това, което човек получава годишно като пенсия, те не могат да извършат същото, което правят животозастрахователните продукти. Просто нямат също покритие. Вие имате голям опит в балтийските страни. Намирате ли някакви прилики между българския пазар и тамошния пазар? I would say that the Baltic countries, the Baltic market is more developed than the Bulgarian one. От опита си трябва да кажа, че пазара в Балтийските републики е по-развит, отколкото тогашния. People are more ready to listen to possible answers to their problems. Хората са по-готови да чуят отговорите на проблемите, които имат. So, in one sentence, I would say there are many differences, but in the same time, many similarities. В едно изречение бих казал, че има много големи различия, но и много прилики. Because a Bulgarian father and a Lithuanian father has exactly the same love and concern about his children as anywhere else in the world. Защото един баща в България или пък в Литва, те имат абсолютно същите притеснения за своите деца и навсякъде по света е така. Говорики за инструменти, за това доколко българите познават различните така възможности при тях, какво представлява банковото застраховане? Bancassurance. Банковото застраховане. Bancassurance is a for Bulgaria is a relatively new thing. За България това е сравнително нов бизнес, банковото застраховане. For MetLife and Alico before is not a new thing. It's a very known and established channel of life insurance, offering life insurance. За MetLife и преди за Alico, това е един познат канал за дистрибуция на животозастрахователни продукти. In short, is the type of life insurance offered to bank clients and through banks networks. Накратко, това е начин да достигнат животозастрахователните продукти до клиентите на банката чрез банковите офиси. А какви са ползите от тях, от банковото застраховане? For the clients are the same as any benefit of life insurance through an agent. За клиентите това са същите ползи, които има животозастрахователен продукт, когато се продава от агент. But the big difference is that banks can touch much more people than agents can. So this gives an opportunity to much more people to
take the benefits of life insurance versus if an agent comes to their door. Голямата разлика е, че с конната мрежа на една банка много повече хора могат да се възползват от ползите на банковото застраховане, отколкото ако един агент очакваме да стигне до тях. The obvious benefit for clients through bank insurance is the protection of their loans and their deposits. Най-очевидната полза е защитата на техните депозити и на това, което се случва по повод на взимането на заеми. Because for example, it's good to have a big deposit, but if something happens, this deposit will very quickly disappear. Хубаво е, например, човек да има голям депозит, но ако нещо се случи, този депозит много бързо може да се изчерпи. So if this deposit is not protected, something a person was building for many, many years, can few months disappear completely. So there is an issue there, yes? Така че ако някой много дълго е поставял живота си, надявайки, че депозита може да свърши някаква работа, ако нещо се случи, този депозит няма да може да... това предназначение ще изчезне. And I can give many more examples. One other is, for example, some say that deposits, bank deposits and the savings programs for life insurance are competing products, which is not true. Някой може да каже, например, че банковите депозити и тези продукти, животоустрахователни, които са спестовни, са много сходни неща, което обаче не е вярно. It's not true at all. Къде са разликите? Yes. What are the differences? The two main differences is that the savings product from a life insurance company obliges you to maintain a savings discipline. Това, което прави с теб един спестовен животозастрахователен продукт, е, че те кара да спазваш определена спестовна дисциплина. And the second big difference is that the life insurance savings programs are always accompanied by life insurance coverage, protection. И втората е, че тези животозастрахователни продукти са свързани с защита, която е животозастрахователна защита. The deposit, the bank deposit does not make you save this money every month. Банковият депозит не те кара да спестяваш някакви пари всеки месец. So we all know that yes, we would like very much to save money every month, but in reality very rarely happens. Така че ние всички знаем колко е хубаво да спестяваме някой лев всеки месец, но това не се случва в реалността. Имайки предвид кризата и увеличената спестовност на българите през последните години, как се разви банковото застраховане през тези години и какви са тенденциите, какви тенденции се очертават? The trends in the bank insurance considering the increase of deposits. The trends are very positive. Това са за мен много положителни. More and more banks, as we understand, start thinking very seriously about bank insurance. Много банки, според мен, започнаха много сериозно да разглеждат този канал. They consider it a very good income source for them. Те виждат, че това за тях е добър източник на доходи. They start understanding that life insurance products are much closer to banking products than before. Те започват да разбират, за разлика от преди, че животоустрахователните продукти са много по-близко до банковите продукти. And by enriching their range of products with bank assurance products as well, they improve the overall level of service to their clients. И когато те имат много продукти от портфолиото на животоустрахователните компании, те могат по-добре да обслужат своите клиенти. So yes, the interest of banks is growing very quickly. Така че интересът на банките за мен нараства много бързо. Корпоративното застраховане е друга област, в която вие имате опит. Какво представляват плановете за социални придобивки за служители? Employee benefits. The benefits, yes. This is a different sector. Това е различно нещо, за което And this is one of the most developed sectors of MetLife worldwide. И това е един от най-развитите бизнеси на MetLife глобално. This is the group of products that aim to attract, retain and reward employees through their employers' initiatives. Това е пакет от продукти, които имат задача да могат да привлекат, да задържат и да възнаградят служители в компаниите. Our programs over and above any obligation by the employer. Това са програми, които са отвъд обичайните и по закон задължения, които имат работодателите. And they are offered
in most parts of the world, they are offered as part of the so-called fringe benefits that employers offer to their employees. И те се предлагат в света като част от това, което се нарича обичайно меки придобивки за служителите. А българските работодатели всъщност осъзнали ли са ползите от корпоративното застраховане? Каква е картината на българския пазар? Yeah. The picture is not very bright. Also. Картината не е много хубава в това отношение. There's another very interesting phenomenon. The Bulgarian market is a very challenging market when it comes to supply and demand of local talent. Yes? Има друго нещо, което трябва да се отбележи. Българският пазар на труда е много предизвикателен тогава, когато се става дума за таланти. In other words, Bulgarian employers operating in Bulgaria find it not very easy to attract and retain good people. Което означава, че българските работодатели срещат трудности да привлекат и задържат наистина добри хора. The demand is much higher than the supply. Търсенето на такива таланти е много по-голямо, отколкото предлагането. Which makes the value of these people higher and higher. Което прави цената за тези хора много, много висока. But in the same time, these people are not offered something to reflect this value. В същото време, обаче, много често на тези хора не се предлагат неща, които да отразят тази висока стойност. Salaries and bonuses are not very reliable instruments only. Заплатите и бонусите не винаги са надежден източник на такова послание към тях. Because as all most employers know, regardless of what salary you offer, there will be somebody else always that will offer something more. Защото винаги ние знаем, че колкото и да предложи един работодател, винаги се намира друг работодател, който да предложи повече. So I believe that in such a market, such instruments like the employee benefit plans can be very useful and valuable for this employer. Така че наистина смятам, че на подобен пазар подобни придобивки, подобни пакети са много ценни за работодателите. А по време на криза обаче могат ли да си позволят подобни придобивки работодателите? Definitely we can. Определено могат. Crisis is a very general word, yes, and I think in some many occasions is used as well one more time as an excuse. Кризата е дума, която много общо употребяваме и много често и най-вече като извинение. Crisis means different things for different countries. Кризата означава различни неща за различните държави. Different sectors of the economy. Различни сектори на економиката. Different companies within each sector. Различните компании в отделните сектори също преживяват различно. It's much has very different weight between the different families. И с много различна тежест се разпределя кризата между семействата. Of course we can talk about benefits in the moment of crisis. We should talk about benefits even more during moments of crisis. Според мен дори ние трябва още повече да говорим за тия придобивки в моменти на криза като този. А самото живото застраховане е пострадали от кризата и как виждате развитието на този живото застрахователен пазар в България? If life insurance suffered from the crisis. Definitely, all sectors. Както всички сектори, definitely. Разбира се, тая. But less that one can assume. Но значително по-малко от това, което някой може да предположи. To give you an indication, every year we maintain more than 90% of our old clients. Да ви дам идея за това. Всяка година ние задържаме повече от 90% от нашите клиенти. 90%. 90%. Which is a very high percentage. Това е много висок процент. And it shows, demonstrates that if people believe that whatever money they are paying, they have a very good reason to pay it, they continue paying their money. Така че това, което такъв процент показва, е, че ако хората вярват в това, че дават парите за нещо важно, те просто продължават да ги плащат. And if they have some financial problems, they prefer cutting from somewhere else than to cut from the life insurance policy. И ако като цяло имат някакъв финансов проблем, те предпочитат от някъде друга да спастят, но да продължат все пак да имат животозастрахователно покритие. Ние вече споменахме, че в България животозастрахователният пазар не е особено развит. Как виждате развитието му в бъдеще? How the market. Yeah, the market. I think only up is the only direction that can go, it's up. Единствената посока, за която се сещаме, е тази нагоре. Because as Bulgaria becomes more and more an active part of the European Union, тъй като доколкото България става все по-активен член на Европейския съюз, people travel more,
хората пътуват повече. The standard of living gradually increases. Стандарта на живот също се подобрява постепенно. The social status of people increases. Социалният статус на хората също. And the more of all this increase, the more people think about their future more seriously. Така че, доколкото всички тези неща се случват, хората започват да разглеждат бъдещето си по по-сериозен начин. And they stop this, you know, let's only bother what will happen tomorrow and I don't know, and God help us next year. Така че те спират да мислят сега да направим това, което утре ще се случи, а пък за до година Бог ще ни помогне с нещо. Това ли е именно нужно да разпознаете в живото застрахованото едно така полезна услуга, една полезна услуга? Това ли е нужно на хората, за да осъзнаят, че живото застрахованото е една полезна услуга? Is that the thing people should accept in order to recognize life insurance as something very important for them? To accept that if everything is fine now, it may not be fine tomorrow. Имате преди това, че ако днес всичко е наред, утре може да не е така. Един по-дългосрочен поглед върху нещата. A long-term view. Exactly. Because we will grow old. Защото ние всички ще остарем, това е абсолютно сигурно. That's for sure. Като менеджер на голяма компания, какво е мнението ви за сегашното състояние на икономиката в България? Вие споменахте, че за да се развива и животозастрахователния пазар, трябва да се развива и икономиката и благосостоянието на хората, естествено. Какво ви е мнението? Как се развива икономиката на България? Как преценявате перспективите пред страната? I think Bulgaria has a very prudent, very, very, very careful economic policy. Аз смятам, че България се отличава с това да има много внимателен подход към икономиката. It has one of the most steady and good macroeconomic set of macroeconomic indicators in the European Union. Аз мисля, че индикаторите на икономиката са като цяло, като мрежа, едни от най-добрите в Европа. I see during the last years that I live here, I see a lot of changes and improvements. В годините, в които аз съм бил в България, виждам наистина много промени, и то добри промени. In energy sector, in agriculture. В земеделието, в енергийния сектор, например. In infrastructure projects. В инфраструктурните проекти особено. The airport, the metro, the highways, the bridges. Летището, магистралите, мостовете, всичко това, което виждам. I see very positively the economic growth of the country. Така че наистина виждам като много позитивни развитията, свързани с икономиката. Because you prefer doing small and secure steps versus high jumps. Така че ако наистина това е подходът да правиш малки стъпки, вместо това да скачаш наведнъж, това за мен е по-добрият начин, очевидно. The only thing I believe has to be given proper attention is all this good things to be translated into higher standard of living for the people. Онова, което за мен има да се случи, е, че всички тези хубави неща трябва полека да се преведат в един добър стандарт на живот. Ами, това е един хубав край на нашето предаване. Благодаря ви за този коментар. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.